Днес ще ви запозная с най-консервативната и страховита държава в целия свят. Изобщо не си измислям, те редовно оглавяват класациите в тази категория, като се съревновават за първото място с Северна Корея и Йемен. Защо жените в Иран се смятат за предмети тип инкубатори и как така, ако убиеш някой, можеш да платиш на семейството му и да избегнеш затвора? Предстои да разберем. Давайте бързо долу в коментарите, коя да е следващата държава за епизод на 50-те невероятни факта. Вие решавате изцяло, затова пишете смело. Времето, скъпи приятели, настъпи. Времето да се абонирате за канала. Напълно безплатно е, пък и ако набиете една камбанка, тя ще ви изпраща известия за минимум 2 видеа всяка седмица. Промокодовете за пестене на пари от сайтовете OZON.BG и Yardes, както винаги, са изписани тук и тук. Проверявайте ги от време на време, защото се сменят. Пък ако искате да се гмурнете в морето от мистерии, може да си вземете някои от книгите ми. Най-новата от които е 50 невероятни загадки. В нея съм описал някои доста интересни неща. Линкчета към всички тях оставям долу в описанието. Благодаря ви. Баакин Сарахутра Омадикадае. Това не е арабски, а персийски. И един час търсих в нета как се произнася. Ислямска република Иран е държава в Западна Азия с територия от 1,6 милиона квадратни километра, което изобщо не е малко. Това са 16 Българии. Населението й през последните 10 години е нараснало с 10 милиона. По 1 милион на година. И така общо те наброяват 85 милиона души. Мъжете там могат да имат по няколко жени, които да им раждат по доста деца. За да се бори с това пренаселване, в Иран влиза закон, който кара всички двойки, които искат да се женят, да минат специален курс по контрацепция и това как да имат по-малко деца. Нещата там като че ли са наобратно. В България изгубихме 1 милион население в последните 10 години, а там се борят с пренаселване. Въпреки този закон, през последните 10 години има много сериозен бейби бум. И така 60% от цялото население е под 30 годишна възраст. Тоест, доста младо. Друга причина за алармиращото нарастване на населението е, че имат доста бежанци от Ирак и Афганистан, които бягат от конфликтите в тези държави. Като кажем Иран, повечето си представят пустини, пясъци и жега. Реално обаче има доста планини и излаз на 2 морета – Каспийско и Арабско. Северната им граница е само на 350 км от Черно море. Така че не са толкова далеч, колкото си мислите. Наред с нефта, природния газ и разбира се персийските килими, шамфастъкът е сред най-изнасяните продукти на Иран и допринася за сериозната икономика на държавата. Като казах икономика, цели 12% от залежите на нефт за целия свят се държат от Иран. Тоест, сериозен играч. Голяма заблуда е, че иранците се смятат за араби. Това не е така. Те са наследници на персите. Официалният език там също не е арабски, както повечето хора си мислят. Те говорят фарси или персийски, който се различава, но все пак имат някои сходства с арабския. Столицата на Иран е един от най-големите градове в цяла Азия. Казва се Техеран и е с население от 9 милиона души. Разположен е на около 1000 метра надморска височина. Техеран се смята за един от най-замърсените градове в целия свят, който по нищо не отстъпва по мръсотия на китайските мегаполиси. Всеки ден там умират по 27 души от някакво заболяване, причинено от мръсния въздух. Знаехте ли, че статистически в Иран е много по-безопасно за туризъм, отколкото в някои европейски страни? Тя се смята за най-сигурната държава в онзи регион и на чужденците се гледа с добро око, стига да спазват правилата им. Тримата мъдреци, които са посетили Исус Христос, когато се е родил, са иранци и дори се смята, че мощите им се съхраняват в Техеран. Основателят на eBay е американец с ирански происход и носи името Пиер Омедияр.
той официално се води най-богатият представител на персийската държава със състояние от 21 милиарда долара. Иран се счита за най-добре въоръжената държава в онзи край, с активна армия от над 1 милион души. Освен това, отбраната им инвестира сериозно в ракети и други напреднали технологии. Въпреки това обаче, ако си спомняте, през 2020 година американски дрон уби ирански генерал и нещата много се нажежиха. Дори се заговори за Трета световна война. Нещата обаче се поразминаха и слава богу, защото тези не се шегуват. Единствената фабрика за презервативи в Близкия изток се намира в Иран. 80% от продукцията обаче отива за Министерството на здравеопазването, защото контрацептивите там се осигуряват безплатно. Макар и предния факт да ви звучи така като модерно и европейско мислене, в много отношения Иран са си направо в средновековието. Например, при един развод всички деца остават задължително при мъжа, защото те се считат, и тук цитирам, за субстанция на мъжете. Жените там се смятат просто за инкубатори. Знаехте ли, че жените там нямат право да гледат спортни събития на публични места? Някои заклети фенки обаче се обличат като мъже и все пак присъстват, рискувайки много. По закон в Иран, ако момиче е изнасилено, вината не носи само изнасилвачът, но и майката на момичето, тъй като не е направила достатъчно, за да я опази. Какво трябва да направи, братче? Нещо повече. Като наказание за изнасилвача, съдът може да възложи същия да се ожени за жертвата си. И преди да се разведат, трябва да мине определено време. Тоест, цялото наказание е просто да сключиш брак. Законодателните гении там са решили така, защото след престъплението, жената вече няма да е девствена. А за да си намери друг мъж, трябва да представи някакъв вид документ за брак или пък за развод и да покаже къде е загубила аджаба тази девственост. Ето ви и друг висш разум. Ако изнасилената жена е женена, но не може да докаже пред мъжа си, че е изнасилена, той има правото да сметне, че му е изневерила, което на своя страна е наказуемо от закона. Алкохолът в Иран е забранен. Все пак може да се намери нелегално и да си пинеш, но ако те хванат, може да получиш наказание от 20 камшика. Този закон е от 1979 година и е активен до днес. Според правната система в Иран, ако убиеш човек и си признаеш, може да се разминеш с пандиза, но трябва да се договориш с семейството на убития за пари. Тоест, ако те кажат, искаме 100 000 лева за убития и убиецът им ги плати, всичко е наред. Но ако не може, отива в пандиза. Доста откачени факти, а сме само още в средата на това видео. Бързо праскайте по един палец нагоре в подкрепа и да продължаваме, защото следват най-яките неща. Знаехте ли, че според специална алинея в закона на Иран, мъжете нямат право да се впускат в любовни отношения с диви животни? Подчертавам, с диви. С домашни обаче нямаш никакви проблеми. Окей, тук все пак ги разбирам. Няма как да знаеш къде е ходило това диво животно. Етикетът за добро възпитание в Иран повелява, че трябва да откажете поне веднъж дадено предложение, преди да приемете. Колкото и да ви се яде безплатен дюнер, да уха е приятно и направо да ви тъкат лигите, първо трябва да се правите на чук и да кажете не. След това при втория път да кажете неохотно, ами да, може. Положението с валутите в Иран е малко сложно. Официалната пара там е ирански риал. Много често обаче цените са изписани в тумани, един от които е равен на 10 риала. Правителството пък тази година обяви, че официално променя валутата на тумани, но един ще струва 10 000 риала. Абе луда работа. Костюмът и вратовръзката не се гледат с добро око в Иран. Не че са забранени, но просто се смятат за символ на капиталистическия запад и будят лоши чувства. Най-много те набият някъде.
Официално със закон е забранено на мъжете да носят грим. В умерени количества е позволен за жените, но тук отново наблягам на думата умерени. Ако прекалят с спиралата или с очната линия, пак могат да имат проблеми. Жените в Иран не трябва да се забулват целите, като колежките им в Саудитска Арабия и Афганистан, но бурките там също са задължителни и трябва да покриват минимум 80% от косата. Официално, там момичетата могат да се омъжат и да носят бебе, когато навършат 13 години. Ако го направят, задължително условие е да прекъснат училище и да се грижат за семейството. Мъжете пък могат да се женят чак като навършат 15 години. Тогава получават и правото си на глас. С една дума, на 15 ставаш пълнолетен. Най-известният десерт в Иран е фалудех или фалудех, не знам как се произнася, но няма значение. Той се приготвя с замразени спагети, розова вода и захар. Вкъщи хората там не се хранят на маса, ами сядат на земята върху така известните персийски килими. Друго, което прави впечатление е, че не използват ножове. Като споменах килимите, освен че са уникални, там те се считат и за произведение на изкуството. Винаги обаче майсторите нарочно изпускат по една грешка в тъкането, защото само Бог може да е перфектен. Иранците също консумират много чай, но традицията на пиене там е да поставят бучка захар в устата си и след това да отпият, а не да я разбъркат в него. Социалните мрежи като Facebook и Instagram, както и повечето от най-посещаваните сайтове в световен мащаб, са забранени в Иран. Цензурата на правителството над информацията е много сериозна. През 2012 година Google беше обявен за шпионски сайт и бе забранен заедно с всичките им услуги, като YouTube, Gmail и останалите. А пък през 2019 Иран спря целия интернет в страната в продължение на една седмица заради организирането на протести. Сателитната телевизия също е забранена в Иран и ако случайно те хванат с някоя скрита чиния на покрива, спокойно ще те пратят в затвора. Свободата на словото е силно ограничена. Сигурно си спомняте, че Западът имаше известни проблеми с иранската ядрена програма. Все още там действат някои ограничения и има ембарго над западни стоки. Например, кредитните карти Visa и MasterCard не бачкат. Повечето тоалетни в Иран са с клякало, а не с чиния и вместо тоалетна хартия там просто има маркуч, с който да се подмиете. Иран си има и собствен календар и трябва страшно много да се внимава с датите, ако пътувате натам. Според техния календар, първите 6 месеца в годината имат по 31 дни, а следващите по 30. Също, новата година за тях е първа пролет. Уикендът в Иран започва от четвъртък след обед и продължава до петък вечерта. Събота и неделя там са си обикновени работни дни. Знакът палец нагоре е супер обиден в Иран. Нещо като средния пръст при нас. Това за тях означава наври си го, сещате се. Известните персийски котки произлизат като порода от планините на Иран. Те се считат за едни от най-старите домашни любимци на хората. Я набързо долу в коментарите ми пишете, кой от вас има котка и каква порода е тя. Киселото мляко е на особена почит в Иран. За тях това е някаква супер храна, която заменя кафето, лекува от болести и удължава живота. Те обаче вярват, че то произлиза от Турция. Много жалко. Може да се очудите, но един от любимите жанрове музика на иранците е хеви метал. Имат много групи и клубове, в които младите се събират и кофеят. Или там играят пого. Те ги знам какво правят. Въпреки целият този консерватизъм обаче, операциите за смяна на пола са позволени. Хомосексуалните двойки обаче са яко забранени. Иран е почти винаги в топ 3 на най-евтините горива на света. По бензиностанциите там 1 литър дизел струва, и сега внимавайте, само 2 стотинки.
Но въпреки това никой не го ползва, защото бензина е 10 стотинки за литър. Ето това е да имаш бол петрол, да нямаш акцизи и никакви еконорми. Ако видеото ви е харесало, давайте по един палец нагоре и бързо го споделяйте в социалните мрежи с приятели. Така наистина ми помагате много, за което съм ви благодарен. Абонирайте се супер лесно за канала, като натиснете на кръгчето с моята снимка и после чукнете една камбанка, за да получавате известия, когато кача нещо ново. Ако пък имате още време, което искате да прекарате, научавайки нови супер интересни неща, цъкнете на някой от ето тези двете видеа тук. Мамун ки моман будит худо офис да фебат. Или с една дума, благодаря ви, че бяхте с мен, чао и до нови срещи!